просто искам една яскова да отворя за Милен. Помня едно негово интервю с Бойко по телефона. Да. То бяха, нали, то след като се случи, нали, този инцидента, ужас, да. Да, заля просто интернет. Той го разкъса. И това интервю беше, който беше загубил работата, беше пак в една малка телевизия. Беше. Да. Не, ако това не беше, бъркал. Мисля, че в нова телевизия това интервю. Няма значение, направи удар, мадан, той човек, ти виждаш как журналистът атакува. И когато Бойко беше най-силен, това, когато всичките медии коленопреклонно се отнасяха към него, когато това е 2010-та, 2010-та, всички журналисти, журналистките кърчаха в захлас с микрофона и му пипаха муско. Та, Милен, виж, мреш от са е лесно да си остър към Бойко. Не, и се пак не е лесно, те пак се дръжкват. Представи си 2010-2011 да си такъв хъплив и язвител към премиера. Право, който е номер едно по рейтинг и избил е всичко. Да. Та ето, виж,